нас беше важно място, в което ще се настаним, да бъде близо до място на събитието, защото знаем, че то продължава доста късно вечерта и нали, за да ни бъде лесно предвижването и така нататък. Избрахме конкретният обект именно заради локацията. Но да там се свършиха неговите предимства, защото когато отидохме там, първо не беше чисто, беше занемарено. Да, личеше си, че това беше хотел, който е бил с добър замисъл, т.е. нещата в началото, когато е било ново, са били доста по-добре, но в момента не само, че е старо, но то не е поддържано и въобще вътре беше, да, няма общо с снимките, които са естествено публикувани в сайта, чрез който ние резервирахме. Но това не беше по-голямата беда. По-голямата беда беше, че имаше съмнителни типове дори. И това нещо предизвика страх у нас. И по този начин те ни загубиха тотално, защото нямаше значение колко ще струва. За нас беше важно не само да е луксозно, дори да не е. В крайна сметка ние бяхме само за приспиване, както се казва, и не ни беше важно да има толкова лукс, колкото да се чувстваме спокойни. И точно това може да си вземете вие за вашия бизнес, когато го изграждате. Хората, вашите клиенти, трябва да бъдат спокойни с вас, да ви имат доверие. Защото когато те са спокойни, че са направили правилния избор, избирайки вас, те не само просто ви се доверяват, те ще ви препоръчват, те ще искат да работят с вас, независимо на каква цена, независимо къде се намирате,